То е едно писмо до незнание космически съсед. Пратих вест до Венера и те търсих на Марс. Исках да те намеря най-случайен макар. Ти не си ми роднина, ти не си ми познат. Аз се стягам да мина дълъг път в твоя свят да пристигна. Аз имам планета и възвездния свод. Тя е зрънце, което ще се пръсне от сок. И на тази планета съм стопанин и бог. Непознати съседе, нямам твоя адрес. В космодума ни веден не пътува експрес, който вести да носи плодове и писма. Как ще знаеш ти кой съм? Тази звездна сма ни влее беззвучно сред космичната вис. Може би ще научиш ти от този бял лист, който ще допътува с някой бъдещ експрес, че и аз съществувам. Тази песен е вест, че съм тръгнал към тебе през Венера и Марс и звездните дебри. Сам звучи моя глас, а звездите шушукат. Вижте, броди човек, нещо търси ли туга и ме гледат на штрек. Те не знаят, че тебе търся някой си друг, че в моето поднебие допътувал е звук от незнайна планета и ти давам сигнал. И възседнах конете, подковани с метал, дългогривите мои огнегни крахи коне и съм спрял на завоя. Аз пристигнах поне до самото предградие на безкрайната вис и се взирам удивен, озвезден. Търся теб сред всемира, ти не търсиш ни мен.